Да, сега значи тая програмка е за 4 кГц M-Detector. И на базата на DeepCoin. Тя четвърта беше програмка. Да, четвърта програмка. Тук се влиза дай, в сашу... менютата. Да. Така. Честотите ги правим на 4.2. Това е максимума, къде е най-добре работа. 4.2 честота. Изключваме звука на желязото, на off. Реактивите на 1. Дискриминацията слагаме на 6.5. Сенса на 99. Мой ако на 98. Видите зор, обаче ще намалите да, сенза. Тука може и на 98, не е проблем. Друго, какво да кажем, няма кой знае какви настройки сложни. И на... може, ако искате да ви е по-спокоен апарата, може да не правите грунт баланс. Направо да тръгнете да работите. Ако не си правите грунт баланс от тук, натискаш и напомпваш. И напомпваш и си правиш грунт баланс и тръгваш. Тук вече може да си гледате и самите... Тук има някакъв сигнал. Това е желязо, като го кръстосаме. Така, сега, вижте, виждате ли тапите? Е, така, тия тука, пластмасови тапи са заровени сме... различни да. Неща преди време. В момента сме върху минерализирания камък, където само е така ще цепни. Горещия камък, да. Камък, да. Ето тук, виждате ли? Това е горещ камък, като контрола. Да, като контрола. След това е желязото. Няма как да ви спре този сигнал. Пукави, да. Пукави, даже може и на цифри да го гледате. Тук е малката монетка, но тук вече я губиме на тая програма. По този начин губиме малките тънки монетки. Защото той е на 4 кГц. Все пак е на 4 кГц, да. Да. Но добре. Па за сметка на това, за сметка на това, сребърните монетки ги без... Защото е на 4 кГц. Да. Ето дава ви го и на число. Да. Без никакъв... Това е сребърна монета на колко? На 23-4 см сега забавих как съм записал, но... Да, колко... той има видео къде е да. Такова. Колко дълбоко долу горе? Около 22, между 22 и 24 да. Сантиметра е тая монетка, сребърната. Така. Значи така. Това е за 4 кг. Тук вече на 32 см, може и да е 33, аз малко свалям. 32 см е голямата медна монетка. Добре. Си я ловяме без проблем. Тук е по-малката монета. Нали виждате синьото? Това за хора, които не са гледали преди това, не ни следят в YouTube. Това са пластмасови капачки. Това тук какво е? Това е монетка около 18 мм. Гледай колкото малко по-малко 20 стоинки, медна монетка, стара монетка. Добре, на колко дълбочина долу-горе? И тя е около 24-25 см. Да. Тук тая е на 26 май беше. Значи 4 кГц-овата сонда има по-голямо преимущество за търсене на по-големи метали, сребърни, да, по-големи. Случая тук това му е трудно да ги направи и аз се очудвам, че успява се пак да ги направи. Да, тия тестове. Силата е в сребърните монетки, независимо, моя са по-малки, но са сребърни, там му е силата. Или ако не са сребърни, по-големи метали. Да са по-големи медни монети, по-големите. И просто доста прилично си работи. Тая малко по-тънка монета. Може да си запазите влияние. Програмката, имате юзер, нали, ще да. Гледате видеоръководствата, от тук може да си, да си запомните на програми, ето, отивате. Натискате юзер 5 или 6, която искате. Да. Тук не се даваха да. Имена, доколко си спомням. Да, не се, и само запаметяваш. Да. И готово, иди запаметя на програмката. Да. Това е. Да.